В Златица е сформиран детски духов оркестър. Неговата дейност се спонсорира от Фондация Америка за България по силата на подписан договор за дарение между нея и община Златица. Средствата от дарението ще се използват за закупуване на униформи за оркестъра. Ръководител му е музикантът Тодор Цачев, който реализира своята дългогодишна мечта. Така винаги в мен е имало една мечта, особено след присъствието ми на едно представяне на американски марчинг бендове, когато бях в Америка. И от тогава винаги съм си мечтал да направя такъв марчинг бенд някъде, независимо къде. Първите изпълнения на младите музиканти от детския духов оркестър Златица са химна на Европа и тръгнал кос. Специално за откриването на новата учебна година те подготвят химн на Кирил и Методий.